When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better. Здравейте хора! Коста, как е? Празнувате ли? Добре ли сте? Живи ли сте? Здрави ли сте? Днешният влог се включвам аз и ще го започна без знанието на Биляна, понеже тя има рожден ден. За тази цел аз като един истински джентълмен съм се подготвил подобаващо. Купил съм и около 5, 6, 7, 8 подаръка, така да има, да се знае кой е най-готиния мъж да ни е, дето се вика. Току-що се прибрах от работа и нямам много време, общо взето. Трябва да иззема тортата, която съм им поръчал. Между другото поръчах я от един поляк, който се надявам наистина да я направи много яка, много брутална. И реших да я взема едни балони от Card Factory. Много бързо се стъмня и не знам колко хубаво ще успея да заснема всичко, но имам желанието да заснема целия процес. Понеже смятам, че ще бъде много красиво и се надявам тя да остане доволна от всичко това, което съм направил за нея. Сега да ви въведа малко. Бях и поръчал една маса туалетка, на която да се слага гримовете и общо взето нещата, които ползва реално. Но за мой лош късмет, от сайта, от който я поръчах, ми казаха, че за жалост ще дойде чак на 6 януари. В крайна сметка реших, вместо да купувам нещо, което на мен няма да ми хареса и евентуално и на нея, реших да й кажа, че това е подаръка, който реално съм искал да й купя. И я помолих тя да си избере, за да мога аз да я купя, за да може тя да наистина да си го хареса. А пък аз се бях застраховал с още други подаръци, които тя реално казва, че предполага какви са, но реално не се знае дали е така. Така че аз тръгвам към човека, при който си поръчах тортата, надявам се наистина да се заслужава. След това ще трябва да намеря някой магазинче, където да купим някакви балони, защото общо взето магазините затварят 5:30, сега е 4, не знам колко време ще имам, надявам се да няма и трафик. Тръгвам хора, пожелайте ми късмет! Така хора, взехме тортата, ето така как изглежда. Малко съм недоволен, понеже посланието отгоре е принтирано на принтер за Биляна. Човека, който го прави е поляк и няма как да знае явно как да го напише, но да кажем, че за парите се заслужава това. Току-що се прибрах с тортата, за жалост навънка е много тъмно и нямаше как да снимам реално всичко. Взех тортата, но понеже аз съм най-големия фейлър на планетата, познайте какво направих. Леко я смачках отстрани и има една такава малка дупка, нали, от едната страна. Сега имам тук до нас има наблизко един магазин за балони, така че отивам да ги поръчвам и се надявам наистина да има нещо хубаво за нея, да изберя и да подготвим цялата обстановка. Ето ги балоните, които взех. Мога да ви кажа, че са супер огромни. Едва влизат в кадъра на камерата. Реших да ги сложа тук до елхата, понеже тук седят всички подаръци, които сме си сложили за Коледа. Остават броени дни до Коледа и скоро ще ги отворим. Шестици, двойки. Порасна момичето обаче, какво да правиш? Порасна. Важното хора е да оценяваме моментите заедно, които имаме с любимите си хора. Аз по този начин искам да я направя щастлива в този ден, на който тя се е родила. Искам да се чувства страхотно, затова полагам толкова много усилия. За някои хора може да са малко, за други може и да са много. Аз лично го правя от сърце, така че мисля, че това е най-важното. Сега остана и да сложа балона, но къде ще го сложа е въпроса. Ето е финалната част, ladies and gentlemen. Пристъпваме бавно, внимаваме, понеже да не съборим лопата. Това е, което съм намислил. Малко този балон не го сложих там, където трябва според мен, се да му измисля едно място, но както и да е. Биляна свършва работа след 2 часа, така че смятам да вечерям нещо, понеже съм много гладен, нямах време изобщо да се нахраня заради нея. Храня се, отивам я взимам и ще снимаме реакцията да видим как тя ще реагира. Happy birthday! Рано сутринта сме станали, нали така, Биляна? Да, и за да се обадя, че няма да ходя на работа.
И малко прави измама, че няма да ходи на работа. Чух, сега правим последен опит да се свършим. Така хора, а това е подаръка от майка ми. Биляна получава първия си подарък от майка ми. То се лечи, понеже е супер готово опаковано. Много яко, да. Чакай, предполагаш ли какво има вътре? Стига само да дуркаш, ако нещо чупливо. Май наистина нещо чупливо. Ти пък хартията ли ще запазиш сега? И не, ама панделката е яка. Как го видя? Преса ли? Омага, знаех си! И как видя преди да такова? Приличаше на преса, същата кутия. Не по Ти се едно си отваряла 1 милион преси. В такива кутии идват пресите. Ето ги подарят ти нея сега за рождения ден. И този плик я бих по главата, защото искаше постоянно да види какво имало вътре. Аз знам, че има картичка. Мога ли да късам тук или? Въобще разрева, вече нормален ли? Винаги твой точния Мартин. Готиния Мартин. Абе, не ми разбираш на кръснописа. Готиния! Happy birthday, dear Biляна. Happy birthday to you. По-късно през деня приятели и плановете ни се провалиха, естествено заради вируса, но поне успяхме да се разходим и да разгледаме оскъдната, но все пак красива коледна украса в Ливърпул. Намерихме си също така и място, където да вечеряме. Малко трудно, но все пак успяхме. Доста е трудно да си намериш място за вечеря без резервация, но беше доста вкусно, храната беше много приятна и да, беше яко. Сме точно до бара и е супер странно да се говори по този начин. Защото? Защото хората ни гледат. Въпреки че се забравихме картата за апарата и въпреки че не отидохме на място, което щяхме да ходим, което беше резервацията ни и щяхме да се прекараме супер яко, въпреки това всичко е наред. Имаме винци, Савиньон Блан. Ще дадем на здраве и всичко ще е наред. За здравето на Биляна. Добре, в детската градина ми сервираха такава манджа. И изобщо ни я харесва. И 29 години по-късно гледай какво става. Хапваш си тук, защото няма как италяно вероятно. Надявам се да е добре. Хлебчето между другото изглежда много готино. Но тази супа от домати ми малко ми, как да кажа, навява спомени в детската градина. Точно ли? Ами, нещо подобно на хляб или от това, ама не точно. С домати, хляб с домати, ама Биляна си го изяди. Това е истината. Най-добрият стартер, който някога може да се види някъде по света. Или така? Да. Така хора, приключихме с вечерята. Снимам с телефона, ако се чуете, защо качеството е такова ужасно. Но, прибираме се към колата и очакваме задача, бойна задача. Трябва да... Какво? Да сглобяваме на Биляна туалетката, така че се надявам всичко да е TikTok и да успея на време, за да мога да налия още една чаша вино за здравето на Биляна. Нека да е жива и здрава. Много се извиняваме, хора. Да, се извиняваме, че Биляна... Така, ако се чуеш, че снимам с телефона, е защото Биляна забрави да вземе картата на камерите. Но какво да се прави? Приятели, вече сме в къщи и се намираме в спалнята. И сега остава Мартин да сглоби подаръкът ми за рождения ден. Това е между другото нещо, което винаги съм искала. Очаквах го да пристигне с голямо нетърпение. Очакваше се даже да закъсне и сега Мартин ще я сглобява. Той между другото е страшно изморен, обаче
обещанието си обещание, така че до сега използвах този шкаф за тоалетка и мисля, че изобщо не беше удобно, така че няма как да не се вълнувам. Смяташ ли да започваш да сглобяваш или не? Не, първо ще играя. Айде де. Кашона е пред мен и се залавям за работа, защото няма време, вече е късно, тъмно е. Дайте го пътваме, какво казвам по-нататък. Сега, те шкафчета. Трябва да ги сложим ето тук. Да ги заварим с един бърз болт. И тази Биляна ще има по-хубаво бюро от мене. Гледа този клип и ако го едитва, се вземем полука. Може само тя да има бюро. Един слънчев ден трябва и на мен да ми купи. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good. Така, хора, ето е тоалетката, вече е готова. И общо взето направо няма смисъл да ви казвам какво мисля за нея. Аз съм направо на седмото небе и даже не вярвам, че Мартина е избрала точно толкова хубава тоалетка, точно такава, каквато бих взела и аз. Има шкафчета и органайзери и всичко върви заедно с нея и по този начин много лесно може да се прибира всичко и да не стои разхвърлено на нея. Това най-много ми харесва, че е много организирана тоалетка и също така има и столче. Не гледайте кочната, трябва да се оправи. Това беше всичко от нас, приятели. Надявам се видеото да ви е било интересно и ако е така, моля ви, подкрепете ни с subscribe, абонирайте се с камбанка, за да получавате известия кога качваме нов клип и да, ще се видим скоро и весели празници! This year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about